Нещо обаче проблем няма, не? А? Проблем. Задавах ми този въпрос. Само по-добре така, не? Сега ще пустим това движението. Задавах ви този въпрос, тъй като ваши колеги негласно се споделиха, когато има мач между Левски и ЦСК, силата полиция от провинцията идва в София, в Пловдив обаче не е така. Липсват кадри. Имаме помощ, нас сили само сме използвали днеска за мача. Ще ви кажа допълнително колко са били, как са разслабени, но не сега. Някаква информация за арестувани все пак ране? Имаме задържани лица, не знам колко са в 6-районно полицейско управление. Да се представите само. Полковник Камберов съм. Мерси. Полковник Камберов, самия той и по това време още не можеше да разбере какво става, обясняваха му негови подчинени, показваха някакви камъни, му показваха и той не знае човека какво прави. 10-15 полицаи имаше общо на този булевард. 10-15 полицаи, поне толкова е регистрира, вие видяхте кадрите. Пита се къде са останалите. Знаем в София каква голяма полицейска охрана има за дербита между Левски и ЦСК. Тук обаче нямаше помен. Може би, поне нашата версия, нека да минем на общ план. Нашата версия е, че преди 1-2 часа преди двубоя си изля много силен дъжд. Самите полицаи предполагаха, че няма да има много хора на матча. Версията, тяхната версия, сега не знам какво каза господин генерала, но версията на полицайите, че това са фенове, които са излезнали от стадиона след прекратяването на двубоя, според мен това не е верно. Мисля, че това се вижда много ясно. Няма начин да се получи това, тъй като сам ти разбираш, че от феновете на Локомотив Пловдив са настанени от другата страна на стадиона. На практика това се случва от лявата страна на стадиона, феновете на Локомотив Пловдив са от дясната. Така че общо взето е безумно да се твърди, че това са хора, които са били на самия стадион, са влезнали. Между другото, аз разговарях с доста от тях и така, доколкото аз придобих впечатление, даже самите те не знаеха, че матч е отложен. Ставаше цял час. Сега господин генерал. Значи генерал Валентин Петров е шеф на Пловдивската полиция. С него разговаряхме веднага след днешния матч, да го чуем. Това ли е най-важно статистиката? Аз каквото и да кажа, в вестниците и при вас едва ли, но вестниците ще излезе това, което те се решили да рече. Сутринта прочетах заглавия, които, ако вие вчера сте били на място, бяхте и със сигурност не са били 200 фенове от едната египка и 800 на другата, нали? Само ще се появиха заглавия такива цифри. Добре, колко са били? Значи, вие колко ще кажете, че бяха? Феновете на Локомотив сега към 100 човека. Че едва ли някой в такава ситуация може да каже точно колко са феновете, тогава, когато възникне сблъсък между тях, и не е толкова важно колко са феновете. По-важното е, че такива хора се позволяват да се организират сблъсъци. И да не го наричам организиране, но тогава, когато срещнат ги, се държат като животни, а не като хора. По-важното е, че днес успяхме да овладеем обстановката, въпреки изпите, които имаше и днес и напрежението, което съществуваше предварително между фенкове, десетаните, които бяха отравени от едните и от другите, че ще се разправят. Явно има някакъв тук сериозен технически проблем с звука. Дано да успеят колегите да го възстановят. Директната ни линия е вече отворена 098 10 370. Дали имаме някои колеги?